дискусията наистина в доболничната помощ беше най-интензивна и не случайно. Последните 8 или бих казал 10 години, определено доболничната помощ, включваща общо практикуващите лекари и специализираната извънболнична медицинска помощ, беше абсолютно и трайно неглижирана и това всеки може да го види, като отвори бюджетите на Националната здравноосигурителна каса за последните 10 години. Конкретно ще ви цитирам 11 точки, които си позволих да обобща, като прегледах всички коментари след първоначалния анонс, който си позволих да отправя в началото на дискусията по проблемите в специализираната извънболнична медицинска помощ. Очертаха се 11 основни проблема, които очакват да бъдат решени от колегите в доболничната помощ. Няма да ги степенувам, а като точки ще ви ги прочита конкретно. Въвеждане на индивидуална електронна здравна карта с индивидуален годишен лимит за прегледи, консултации и изследвания, зависим от възраст, фамилна обремененост, начин на живот, професионални рискови фактори, годишен профилактичен преглед, т.е. дали е минал пациента. Това, ако си спомните, беше обещано при предпоследните избори, но не се е случило. Остана си предизборно обещание. Очакваме този път наистина да започне да се случва. Това е пътя към отпадането на лимитите, което е и втория основен проблем в извънболничната помощ. Както за джипитата, така и за специалистите, медицината отдавна изчезна от кабинетите на джипитата и специалисти в поликлиниките, бившите или настоящи ДКЦ-та. Там е просто една елементарна сметка, да не надвишиш някакъв си регулативен стандарт, да не те глоби касата и ако можеш да излекуваш и пациента. Това наистина не е медицина и аз се надявам с ускореното въвеждане наистина на една електронизация на целия сектор, изработването и узаконяването вече и ползването на тази лична, говорим за лична здравна електронна карта. Нека да е ясно, че не говорим за национална здравна карта, която определя в кои региони, какви здравни заведения има минимални необходимости. А говорим за лична здравна електронна карта на всеки пациент, която да му стои в джоба и когато му се наложи да ползва медицинска помощ, в извънболничната или болничната помощ, той да отиде да е представен на изпълнителна медицинска помощ, той от нея ще вземе необходимите данни, лични и медицински такива, и ще нанесе своите нови данни с съответните препоръки, резултати и така нататък. В този момент всякакви претенции от страна на плащащия фонд, който и да е той, дали ще бъде монополиста настоящия Националната каса, дали ще бъде демонополизирана, дали ще има други играчи, това не е наша работа. Това е въпрос вече на политически виждания. Ние тук не искаме да даваме предложения. За нас е важно обаче да отпаднат тези абсолютно нереалистични ограничения в по-евтината и по-ефективна част на системата, извънболничната при личните лекари и при специалисти, и те да бъдат, да им бъде дадена възможност за наистина провеждане на медицина, основана на медицински доказателства, както и да проявят творчество. Защото медицината, освен наука, това е творчески процес. Остойностяване и реално заплащане на лекарския труд и включването му като ясно, отделно дефинирано перо при актуализация на цените на медицинските дейности в доболничната и болничната, тук ще добавя. Това касае и двата сектора. Увеличаване делът на публичното финансиране. Говорим на публичното, а не общо финансиране. Здравеопазването до достигане на поне 6% от брутния вътрешен продукт. Към момента, имайки предвид брутния вътрешен продукт от 100 милиарда, говорим поне за 6 милиарда лева налични публичен финансов ресурс. Тоест, още сме минус 1,5 милиарда. Въпреки всички приказки, че постоянно са давали много пари. Така, както и постепенното нарастване на относителния дял в финансирането на извънболничната помощ до 30% от публичните средства, от общи публични средства за здравеопазване, в ясно определена и фиксирана времева рамка на следващия 4-годишен период. Това очакваме да стане. Финансово и ресурсно стимулиране на дейността на извънградските лекарски практики в районите с дългогодишен дефицит на здравно обслужване на населението.
Въвеждане един на щатна таблица на заплати на лекарите, съобразена с тяхната квалификация, практически опит, стажа, нивото на отговорност за всяка позиция, на която са, разбира се, съгласувани с Българския лекарски съюз и синдикатите. Европейското съотношение на лекарските заплати е от 2 до 3 пъти спрямо средната заплата за страната. За България, имайки предвид, че средната заплата е около 1000 лева, е нормално заплатата на един лекар да бъде 3000 лева и това не трябва да учудва абсолютно никой за настоящия стандарт. 10. С едно медицинско направление да се промени разрешеното съотношение в момента на един първичен преглед в извънболничната помощ може да се отчете половин. Отпадане, разбира се, вече при наличен парламент, отпадане на член 76А от Закона за здравно осигуряване, което дава възможност към момента за продължаване рекета спрямо изпълнителите на медицинска помощ в извънболничната помощ и съставянето им на протоколи за така наречените неправомерно получени суми, когато са надвишили регулативните стандарти. Става въпрос не за получени пари, т.е. без да са получили реално пари, колегите са осъдени, доста колеги, и се наложи да връщат реални пари за това, че са обслужвали пациентите си. Това са основните неща в сектора извънболнична помощ.